степен с това колко души в България пишат. Тяхната бройка е много голяма. Да. Но от тях, да речем, половината правят качествени творби, една пета, може би, от тези хора са издавали нещо. Да. А има много качествени неща. Откъде идва този проблем? Толкова много хора я пишат хубави неща, а всъщност до издаване стигат една минимална част от тях. Вие все пак сте една от малкото късметлийки, която сте успяли да покажете, да дадете на бял свят, да извадите творбите си. При мен на първо място стоеше смелостта да го направя. Мисля, че със всеки човек е така. Защото ако нямаш съответната смелост и мотивираност, нищо няма да направиш. На времето имаше една поговорка: Бог висок, цар далеко. Да, ако ти сам не си, все още си има, да. Аз се събудих една сутрин с ясното съзнание, че каквото и да е, независимо какво съм изрекла в своите стихове, независимо какво съм нарисувала, аз просто трябва да го покажа на света. Доколко ще ме разберете, отделен въпрос, но ми е достатъчно, че малко, но да кажем трима или четирима хора до момента са ме разбрали изцяло, което означава, че не съм сама. Да. Тоест не съм сама сред лудите. Относно рисуването, виждам, че имате ваши платна в САЩ, в Италия, Португалия и други страни. Да, това са платна, които съм подарила на приятели. Не съм правила изложба, може би все още не съм достигнала до смелостта да я направя. В смисъл, имате достатъчно платна за изложба, но нямате смелостта? Ами, имам достатъчно платна. Аз картини не продавам, само подарявам картини или рисувам картини за съответния човек. Просто си усещам как да нарисувам съответната картина. Мога да направя изложба, като си събера доста от платната. Трябва ли да има муза конкретно и за рисуването, пък и за писането, или човек или си го може, или не си го може? Въпреки, че мисля, че трябва да има муза. Дори ще ви кажа, тук имам едно стихотворение, диагноза, обвинение и картина. Може да ви се стори много странно и смешно, но музата, за да напиша това стихотворение, беше един пирон. Този пирон трябваше да забия на стената, за да окача един портрет на моя дядо. И знаейки какво ми е разправила баба ми за моя дядо, защото не съм го виждала жив никога, този пирон се превърна точно в една муза да напише това стихотворение. Някога музата е навсякъде около нас, стига само да я видим. Новата ви книга е фантастичен роман. Мисия любов, като готова или още? Не, в момента я пиша и героите ми търпят много странни метаморфози, затова още не съм довършила романа, но съм абсолютно убедена, че вече съм прекрачила първия праг на смелостта, така че живот и здраве, когато бъда готов романа, ще направя всичко възможно да го издам. Написахте ни едно в посещение в книгата с любов от космоса. Какво значи с любов от космоса? Това означава с най-чистата, най-всестранната, най-огромната, най-раздаващата се любов. И ви пожелавам да я изпитвате. Ами дай Боже да е и вие така да се чувствате. Има ли граница за любовта? Не. Нали? Никакъв. Човек докато диша? Докато диша, за да дишаш, може би трябва да обичаш, да се раздаваш и ще получаваш. Ако не го правиш в едната посока от вътре навън, няма да го получаваш и отвън навътре. Какво бихте посъветвали всички от тези хора, които искат да пишат, но някакси смелостта им липсва? Как се добива тази смелост, този кураж? Да покажеш вътрешното си, съкровенното си аз пред всички? Може би трябва да повярват в себе си, първото, защото може и да не са готови още, да не са стигнали на етапа на зрелостта да го направят. Мисля, че ако всеки си зададе въпроса искам или не искам, тогава мотивацията ще дойде след отговора на този въпрос. Имате 2 деца, доколкото виждам, син и дъщеря. Да. Те как приемат тези забежки от професията към писането? Съвсем нормално. Така хвалят се на приятелите си. Това е новата картина на майка ми. За стиховете знаеха, но не знаеха точно, не бяха чели всичко. Има ли някой стихче, което е помогнало на сина или на дъщерята да свали някой гадже? Вижте, това не знам, но трябва да ги попитам. Да го използват в момент на любовен изблик, имаш предвид? Да, знае ли човек? Значи посвещението винаги практичен. Децата ми беше за това, че все пак е първата книга и те за мен са най-ценното нещо, което имам в живота си, така че... Те подкрепят ли? Да, подкрепят ме.
Това е Естествено, добра. може би им се струва малко по-нестандартна като майка или по-странна, но няма нищо лошо в това. Ами добре, пожелаваме ви успех на новата книга, която е Мисия Любов. Благодаря. Кога се очаква да бъде готова или божа работа? Божа работа. Добре, надявам се, Да сме живи и като здрави. излезе да се види пак и да я представите при С нас. най-голямо удоволствие. Евгения Минчева гостува Маринчева. Маринчева, гостува в нашето предаване, представи своята книга Лунни илюзии. Надяваме се по-скоро да е времето, когато ще гостувате при нас, да представите и романа си. Благодаря. С Между което... другото, като каза Минчева, какво ли прави Евгения Минчева с този шармантен шал? Ами в момента изобщо не ме интересува, защото имам да си кажа финални думички и да отида да си почина. След тази поезия, просто за финал се чувствам много добре. Днес ще я живея много Забеляза ли, че добре. Минчева деня си. седя тук на твоето място, в това диванче? Не съм забелязала, да ти кажа честно. И мен ми казаха така. Дами и господа, това беше всичко от нас. До утре! До утре!